Здравейте, вие сте с още от деня. Предаването за новини, анализи и коментари. Първият ни събеседник е Филип Попов, заместник председател на парламентарната група на БСП за България. Здравейте! Здравейте на вас и на всички ваши зрители. Успяхте ли да разберете днес какво е договорил премиерът Кирил Попов в Съединените, Кирил Петков в Съединените щати, количества, кога да ги очакваме, технически как и защо ще стане всичко, защото опозицията пита и задава логични въпроси. Това, което днес разбрахме, всъщност то е вече е стара новина. Няма някаква новост, поне аз не съм разбрал. Това е договорка за два танкера, доставени от Съединените щати към България. Това е опит за диверсификация. Да, прощавайте за лапсуса. За доставки на газ към България. Нашето категорично становище обаче е, че трябва да се продължат опитите за преговори с руската страна за доставка на газ към България по тръба. Защото това е, мислим, в интерес на Република България. Доколкото ни е известно, няма решение на Министерски съвет, с което да се прекратят на практика тези преговори, въпреки че не само България е отказала да заплаща гъста в рубли, но България е пострадала на практика, защото се спря доставката на газ към България. Вижда се, че в Европа като че ли няма така един аршин в това отношение и като че ли Европа закъснява в момента с общата политика по отношение доставката на газ за цяла Европа, и за България. Но наличувате какво каза финансовият министър Асен Василев, че България може без руски газ завинаги? Доколкото ми е известно, поне от експертна гледна точка, ще са необходими два танкера месечно, за да се удовлетворят нуждите на България от газ. Ако е възможна тази доставка, зависи от цената, разбира се, но ние може да разберем крайната цена, когато танкерите вече са в България, когато гъста е пристигнала в България, защото тя се доставя с кораби. Вие продължавате, макар и коалиционен партньор, продължавате да не знаете каква всъщност ще е цената. Каква ще е цената и за крайния потребител? Детайли не знаете, така както и ние публиката. Не, също нямаме също представа и няма как да имаме преди гъста да е реално в България, защото това са кораби, това е транспорт през океана, може да има забава на доставките и много форс-мажори, които да се случат по пътя от там до България. Опозицията обаче днес ДПС попитаха дали има политически договорки, някакви ангажименти, след като цената, за която се говори, е по-ниска от тази договорната от Газпром. Смятате ли, че може да има основания за такива съмнения? Не смятам, че може да има основания за такива съмнения. По отношение цената, тази, която министър-председателят обяви след посещението си, че ще е по-ниска дори от тази, която до момента получавахме от Газпром, това е едно постижение. Това е нещо положително, позитивно за България, за интересите на България. Да, ние следва да търсим своите възможности за доставка от други източници, за да можем да осигурим и да бъдем сигурни, да може да прогнозираме, да може да планираме изразходването на газ в България. Икономиката ни се нуждае от това, бизнеса ни се нуждае. Да, видяхме на голямо сериозно напрежение. Включително и днес имаше среща между бизнеса, представители на различни министерства разговаряха с тях. Знаме напрежението от дни, което съществува. Бизнеса се присъедини към транспортния бранш, като каза, другата седмица обявиха дата за протест. Тези критики не ви ли притесняват и вас? Приемате ли ги и към БСП като част от това управление? Още повече, че министър на икономиката е вашият партиен лидер. Министър на икономиката направи няколко срещи с бизнеса в България, които на практика осигуряват 80% от работните места в България. Те каза, че икономиката буксува. Икономиката буксува и тези мерки, които ние предлагаме за помощ към бизнеса, помощ на практика към всеки един български гражданин, помагайки на бизнеса, на работодателите, развивайки икономиката, мисля, че се солидаризираме с бизнеса и с неговите възможности, по-скоро с подкрепата към бизнеса. Да, положение
положението е тежко. То не е тежко само за България. То е тежко за цяла Европа, мисля и за света, защото на 200 км от нас се води война. Спират доставки на газ, доставки на нефт, зърно, желязо. Всички тези суровини, които Украина и Русия изнасяха към Европа, на практика ние страдаме от това. Да, вие предлагате един пакет от мерки, да, който обаче към момента не чуваме, че се приема изцяло от вашите коалиционни партньори. И така, опонентите ви пък използват момента да питат всъщност антиинфлационна ли политика правите или политика на подпомагане. И дали всъщност не храните инфлацията с развързване повече на кисията? Подобни мерки не се правят само в България, особено в такава тежка ситуация. Част от тези мерки, както искат, могат да ги окачестват от страна на опозицията. Това е тяхно право. Т.е. запазване на тези 300 лева до 300 лева за мегават час към бизнеса. 60 лева помощи допълнителни към пенсиите на хората. Това са точно тези инфлационни мерки. Тези 60 лева са именно такива. В същото време увеличаване по швейцарското правило на пенсиите с до 10%. Облагане на свръхпечалбите на енергийните дружества. И на практика тези пари отново ще влязат в българската икономика през помощи за бизнеса и за гражданите. Намаляване нулево ДДС на хляба. Това са също наши предложения. Намаляване на акциз и на ДДС на контролираните стоки, на регулираните, прощавайте, да, стоки, каквито са горивата, лекарствата и така нататък. Това са едни кризисни мерки, които отговарят на ситуацията, в която се намира в момента икономиката не само на България, и на Европейски съюз. Питам се, доколко идеята на БСП се приемат от коалиционните ви партньори, и взимам повод от днешния ден, и от 4 месеца мисля, че БСП поставя въпроса за работата на колекторските фирми, да, опит закона да бъде, имаше, не беше веднага прият на комисия. Да. И сега мина първо четене, обаче са много сериозни забележки. Казаха, да, основата е такава, така, от да, Има такъв народ, обаче трябва да се преработи. Разбира се, и в правна комисия станаха тези дебати, mm-hmm, днес и в, да, пленарна зала. Този закон действително е единствения закон, който мина през такова широко обществено обсъждане. Беше обсъдена в целия Министерски съвет, в Народното събрание, преди това в коалиционен формат, с неправителствения сектор, всички засегнати страни. Кои са достоинствата му на този закон? Защо трябва да бъде прият? Как ще убедите? Това е една материя, която години наред не е регулирана в България. Това е същевременно материя, която засяга всеки втори българин. Това е материя, през която оборотът на тези колекторски фирми възлиза между около 4 милиарда на годишна база. Това е нещо огромно. Същевременно и днес в пленарна зала Корнелия Нинова заяви ясно, че според ДАНС има доклад, където се казва, че дейността на тези колекторски фирми до някъде се заплаха за националната сигурност на България. Защо? Защото те не са уредени, няма контролиращ орган, който до този момент, който да ги контролира за тяхната дейност. Те извършват едно и психическо посегателство, издевателство на много български граждани. Защо тогава казват, че законът ви е лобистки? Казват, че не обхваща банковите, ипотечните, потребителските, бързите кредити. Така ли е наистина? Закон за събиране на вземания по потребителски договори. Дори заглавието на този закон води до извода, че това са абсолютно, как да кажа, фалшиви новини, защото те нямат доводи. Защото години наред този проблем съществуваше в България, той съществува и днес. И тази коалиция, аз благодаря, ще използвам и възможността на нашите коалиционни партньори, че се осмелиха заедно с нас да се изправим срещу този тежък проблем, срещу тези 4 милиарда годишен оборот, като произхода на голяма част от тези пари е така доста съмнителен. Така че
Те имаха цялото време на света, повече от 10 години, сегашната опозиция, някогашното управляващо от ГЕРБ, за да уредят тези отношения, но не направиха нищо. Значи тези аргументи, които днес чухме, критики от страна на опозицията, не са верни. Категорично не са верни. Аз днес и в пленарна зала имах възможността да кажа, че твърде много личи, когато от пленарна зала, от трибуната, говорят тези 4 милиарда, говорят колекторските фирми, защото те нямат абсолютно никакви доводи. С този закон ние защитаваме интересите и правата на потребителите, на тези кредитори, които са поставени в едно тежко положение, на тези, които са рекетирани и им се звъни в малките часове, заплашват се с физически и психически тормоз. Изсветляваме дейността на тези колекторски фирми, правейки един регистър, въвеждайки капитал от 500 000 лева, за да можеш да упражняваш такава дейност. Тези, които пък управляват тези фирми, не следва да бъдат съдени, не следва да имат своето криминално минало, защото сега всеки един може да упражнява тази дейност, да ти почука на вратата, да ви почука на вратата в 12 часа през нощта, без вие да знаете, да сте уведомен. Този закон, който всъщност вие предлагате, ще сложи край на този тормоз. Така, независимо да, обаче дали става въпрос, да речеме, за дълг към, например, мобилен оператор или ВИК дружество, или няма да има значение дали става въпрос за дълг към банка. Потребителски кредит, разбира се, ние имаме, сега приехме и финал, закона, моля. И максималния срок, който между първо и второ четене гласувахме днес в Народното събрание, да, за да може всички заинтересовани страни отново да направят своите предложения, отново да се изчистят където има някакви проблеми или противоречия в закона, разбира се. Но това е политически и исторически важен момент, защото за пръв път такъв закон се гласува в Народното събрание на първо четене, уреждащ тази тежка, изключително тежка материя, засягаща по половината български граждани. Филип Попов, благодаря ви. Благодаря и аз. Ето как продължаваме. София и Скопие. Спорове и вяра. Коментар на културния антрополог професор Ивайло Дичев. Следващият ни събеседник е професор Ивайло Дичев, културен антрополог. Здравейте. Здравейте. Тези дни се учреди клуб за българо-македонско приятелство. Вие сте... Аз съм един от... Вие сте един от учредителите на този клуб. Какво искате? Вижте, много далече стигна това насъскване на двата народа един срещу друг. Повечето от тези, които развяват тук знамена, байряци и национални, всъщност нямат особен контакт с нашите комши и оттатък. Човешкият контакт между нас е прекъснат. Ние се опитваме по този начин, да се опитаме първо да общуваме, да се сближим по някакъв начин човешки, културно. Защото тия идеолози, те разчитат на това, че хората не се познават и може да им се разказват всякакви неща. Всъщност, като се запознаеш с човека, като седнеш на една маса с него, разбираш, че сме много подобни и сме много близки всъщност. А как ще го постигнете това? Какво ще направите конкретно? Защото виждаме един друг подход в момента на управляващите, чисто икономическия подход. Не знам според вас дава ли резултат или не. Икономическият подход е много важен, разбира се. Всъщност, основният смисъл на европейското разширение е това да паднат границите за бизнеса, да се строят пътища, да се правят проекти трансгранични. Но успоредно с това, за да се преодолее другата част, другата тая идеологическа натовареност, която имаме тук в нашата политика, трябва да постигнем човешки контакт. Трябва да почнем да гледаме македонски филми, да четем македонски книги, да ходим там, да се запознаваме. Нашите университети да почнат да взаимодействат. Медиите, вашата телевизия също направи един такъв жест, опит за контакт с тамошна медия. Това е пътя за интеграция. И най-после да преодолеем тая глупост с, как да кажа, това изваждане напред на историята, която непрекъснато ни казва, че не трябва да даваме историята. Като че ли историята е някакъв предмет, който някой го притежава. Какво значи това нещо? Даваме историята. Историята е нещо, което се е случило. Ако някой не я познава, той трябва да я учи. Историята е въпрос на
как да кажа, тая злополучна комисия историческа трябва да се трансформира в един научен институт, който да почне дълго време да работи заедно с, може би, с международни учени, известни, нали? Да изясни фактите на миналото, да уеднакви интерпретациите. Това не е въпрос тук от днеска за утре. Нали? Трябва ли да мълчим обаче, да си затворим очите, когато се подменя историята? Трябва ли да забравим националните си личности, исторически събития и в името на какво? Защо да ги забравяме? Кой казва да ги забравяме? Аз не разбирам защо трябва да се забравят, защо се дават, какво да се дава, какво да се отказваме. Напротив, тези неща, които са се случили, те са факти. Аз мисля, че у нас битува една такава традиция от комунистическо време, да си представяме, че ЦК на едната партия или на другата партия може да реши какво е било миналото. Не може да реши така. Каквото и да реши тази комисия, харвардският професор по история, той няма да си пренапише книгите, да се съобрази с това, което е решил. Разбирате ли? Историята е нещо, което се е случило. Това е някаква Добре, истина. По друг начин ще си задам въпроса. Съгласен ли сте по начина, по който те интерпретират историята? Какво значение има това нещо? Това е съвсем друга тема. Тя няма нищо общо с Европейския съюз. Разбирате ли? Съгласен ли е френския историк с начина, по който интерпретира историята немски историк? Що са въпроси това? Ако имаме някакви различия, ще събреме тази група, която образуваме тук. Ще събреме, ще спориме, ще се караме, може би ще вадиме някакви документи. Но това е дълъг процес. И именно европейското присъединяване на Северна Македония трябва да го направи възможен. Трябва да направи така, че ние да можем да сядаме и да спориме спокойно и дълго да преодолееме тия разминавания, които имаме. Има ли нещо, което Скопие изпълнява от договореностите? Кои договорености? Какво става дума? Какво е? За какво става дума? Имаме договор. Как така се... Вижте, дайте имаме да ги договор дайте, до 2017. Да. Има поставени конкретни дайте изисквания да към Скопие от страна на българските власти. Вие знаете това сега, няма нужда да ме изпитвате. Зрителите ни също прекрасно знаят. Има ли нещо, което Скопие изпълнява? Да, искаме те да спазват човешките права на онези, които се смятат за българи в Северна Македония. Добре, аз пък ви питам, кои от тия права не са спазени? Къде са потъпкани тия права? Аз много внимателно следа медиите, не виждам някакви... Ето, изпратете един екип, покажете ми какво там се случи. Има един ръководител на партия, в българска партия в Северна Македония, Колев се каза, който веднъж каза това. Искаме ние тук, българите се впишат в Конституцията, за да можем да имаме квоти в местната власт. Чудесно, аз не съм против квотите. Само, че нека го кажем така. Искаме, да, настояваме да има квоти. Вие казвате много общо обаче спазване на човешките права, а докато от българска страна има ясни, конкретни неща. Да, помениха ли, например, Конституцията? Вписаха ли българското малцинство в Конституцията? Оцениха ли по друг начин историческата комисия и историческите събития? Този език на омразата, който съществува? Всичките тези неща са абсолютно плаващи. Вписването в Конституция наистина е един жест, който може би трябвало да направят, ще се радва много да го направят, но какво ще последва от него? Какво точно ще се промени? 3054 са се посочили за българи. 3400, по-скоро. Това ли е? Това за какво ви говори? За какво? Да, за какво да ми говори? Не знам, вие как интерпретирате тази новина? Интерпретирам по такъв начин, че тия 100 и няколко хиляди души, които са взели български паспорти, имат двойно гражданство. В момента, който ги пита проверяващия там човека, те избират да кажат това, което им е по-важно, което е македонското. Е, добре, 3400 души, чудесно, нека всички права имат и така нататък. Но от тук нататък какво искате да кажем? От тук какво повече? Освен това, Европейския съюз е много внимателен към спазването на човешки права. Това ще бъде основно внимание. Има една глава, специално тук за Балканите, направена 23-та, мисля, че по номер, която е направена именно за това, за проверка на това дали се спазват основните права. Само, че боя се, че не става дума за българите. Става дума за албанците, става дума за турците, става дума за ромите най-вече. Там ще има проблеми. Но разбира се, ако има проблеми с правата, дайте да ги извадим, да видим какво. Уволняват ли ги, какво ги правят. Сега, другото нещо, много флуидно, език на омразата. Какво е език на омразата? Какъв точно език на омразата? Ние не практикуваме ли език на омразата, като казваме, че са измислена нация, че е измислен език?
Сега, тия неща са малко плаващи. Кога ще бъдем доволни от това, което ще изпълнят? Когато накажат всеки един писател във Фейсбук, който напише някаква простотия. Както имаш един такъв случай, някой си налогал нашата министърка на външните работи и това било език на омразата. Не е верно. Език на омразата е съвсем друго нещо. И сега за историята... Какво е език на омразата? Историята е голямо това? Нещо. Историята какво голямо... е език на омразата? Вие казвате, че оттам не се чува език на омразата, така ли? Аз съм бил там, работил съм на терен през 90-те години и не съм усетил такова нещо. Но ако има такова нещо, добре, дайте да го видим, да го отворим на мазата. Но не бива, вижте какъв е проблема, който виждам аз. Непрекъснато изместваме, прескачваме от една тема на друга. И всъщност става неизпълнимо условието. Език на омразата било, че някой си пеял, там един певец в Евровизия бил с българска идентичност и те го усирквали и не го харесвали. Това ли е език? Това не е език на омразата, извинявайте. Език на омразата е начина по който се държат с евреите по времето на нацизма, например. Това е съвсем друга ситуация. Начина по който ние тук в България се държим с ромското население. Българите фашисти ли са? Моля? Фашисти ли са българи? До 89-та година, напомням ви, управляващата комунистическа партия, която сега слага червени линии, имаше за официална своя доктрина борбата срещу монархофашизма. Както си спомняте, имаше даже титла борец срещу фашизма. И сега изведнъж ние завъртяхме се на пети и изведнъж решихме, че не е имало фашизъм. Сега очакваме и те да го направят така бързо. Чакайте малко. Моля ви за коментари на друга новина от последните дни. В края на предаването сме. Вселенската патриаршия призна Православната църква на Северна Македония под името Охридска. Това решение доса е Московската патриаршия, доса Сръбската църква, нож гърба ли е за българската? Ето и отново един пример за начин, по който историята може да се употребява в една посока или друга. Тая църква Охридска първо е създадена от Византия. Тя е създадена от Василий II, в момента, който унищожава българската държава. После става финален българска, после става сръбска и накрая османците я ликвидират в 18-ти. Това е сложно движение. Историята е сложно, множествено нещо. Ние трябва да вадим от историята нещата, които са важни за нас, които ни дават някаква поука и ни позволяват да вървим напред. А не да се втренчваме в онова, което може да засилва омразата и да разделя народите. Професор Ивайло Дичев, благодаря. Така се разделяме. Довиждане до утре.